Здравейте, намираме се на едно изложение във Варна и сега ще ви демонстрираме система за самонастаняване в хотел. Това е апаратурата, в нея има банков терминал, код, ако се налага пин код да се въвежда, съответно ако за повече дни си вземаме някаква стая. Избираме си от тук съответно езика, имаме 4 езика. Тук си избираме дали имаме резервация или нямаме резервация. Казваме, че си нямаме. Номер на резервация или без резервация. Или без резервация. Съответно отиваме на стаята, която искаме да вземе. Преди това си преглеждаме всичките стаи от самата система и която ни харесва съответно. Така. Описанието на стаята. Цена, всичко. Аз обаче не съм си направил резервация и ще си я купа с кредитна карта. От кога до кога? От кога до кога? За едни да не взимам, продължи. Една карта, продължи. Тук си въвеждаме ЕГН-то. Това е най-малко, което трябва да въведем. Мъж, жена, останах часа. Дай назад. Ето условия на хотела. Да. Съгласен съм, продължи. Купувам си стаята с кредитна карта. И сега съответно трябва да ми даде карта за отваряне. Даде ми картата, с която ще си отворя съответната стая. Пуска ми касова бележка, на която изписва всичко. Като... Номер на стая, цена, период на настаняване. Служи за разписка. Да, за разписка. И съответно с тази карта си влизам през общата врата на хотела. Сега тук е демонстрация и нямаме обща врата. Направо тази брава отговаря на съответно на тази стая. Отключвам и вече това е ключа за стаята, който важи за 24 часа. Или на следващия ден до 12 часа. Благодарим.